Здравейте, днес ще играем на Майнкрафт. Се спрях миналия епизод, нищо не виждам, извинете. Шивам яркостта, бъдната. Така. И пак не се вижда. Това е някакъв тук. Торч. Която не товариш. И сега някакъв камък. Много са камък. Hello, Bibi. Hello, Bobby. Помогли. И игра. Значи, искам да осветя, за да няма мобове. И направих къщата на най-забутаното място, но беше най-гладко. Просто най-удобното място избрах. I need дърво. Така. Може да снимем някоя друга игра, ако поискате. Желание, сега ще умра ли? Аля хаба. То, сега продължавам с нашата къща. Не пяк, бе. Но си излети. Още малко и си свършваме нашата къща и вече ще можем да декорираме неща и край. Това вече къщата, готова е къщата. Къщата не е свършена. Но ли, достатъчно блок, ще да се бъквам. Камък. Не бе, не опада. О, не, не. Извинете, прозорец е отворен. Така е, бък, не знам къде са. Игра, why did you do this? Торч. Чайный босс. Имах 20 айрон, да наша точка ги спечеш. Достатъчно към това. Как ти пресмятам? Какво стана? О, боже. Да. Ще ме спасиш. Къде съм? Yes. Става ден. Yeah. It's going to be day.
time for bed. Така ще спра клипа, докато се пика. Така, почваме пак. Не е случило, но искам да представя един мой приятел, my friend Марто. От първия клип на Майнкрафт имаше едно Марти игра на Майнкрафт. Здравейте, хора! Това е като Бомбонев TV или как беше? Да. Но да не правим реклами. Качваш ли? Не, още имам клипове, но мисля да не снимам. Качвай. Качвай. I will think on this question. Говори тук като някаква примадона, говори си едности. Добре. Сериозно, че говориш като... Това е моето бившото ми. Какво? Това видя ли го? Това е бък. What's going on? Ти не си примадона. Знаете песента Diamonds, ще пее. Кол. Та може да направим един клип, като играем двамата, но не е сигурно. Това ще е по-нататък. И не е сигурно. Да. Той сигурно няма качи, ще кача. Аз разчитам на него. Той разчита на него. Той е технологичен, но го и срам да снима. Яйран е там, видя ли го? Да. Всичко обирай. Това е да си евреин. Ами сега? Сега копам, дупка копая. Тук само ще изпека айрана, както бях вие. Макар че не съм бял. Това е друг въпрос. Айран. Айран меч. Даже повече може да сме, защото гледай колко айран. Аз сложих в печката 20 и тук още. Браво. Ще направя броня, ще енчантна, после да намеря диаманти, да ще направя енчантни табле и така. И сега има нещо тук, друго. Трябва и лапи да намериш. Добре, тая пещера сега ли да експлорна или после като си направя нещата? Do this now! Не, чакай, искам да си взема нещата, да си направя броня, да не ме изядат. Да не ме изядат. Искам да умирам. Какво хай? Че ако умреш тук ще... Ти с таква на къщата няма ли да имаш? Ще имам, но после. Аз затова ходих да събирам пясъка, ама забравих, че ще правя и после ще дочупя тъкмо да си довърша тавана. Някакво мухче така няма да си направиш. Не може да си направя други острови, че отстрани има вода, ама. Печката ми 4 айра не остана. Ще сложа още. 20 ури. Взех, сега почвам с броня. Ето, 6 плейт. Браво. Чакай, аз какво направих се? 6 плейт или каска? Какво направих игра? 6 плейт. Окей, каска... Гащи! Това още не мога. Чакай де, сега ще направя гащи. Чай, както казва, no thanks. Не рекламирай! Добре. Ще ма ба... в YouTube. Добре. Без реклами. Слабат се. Чуете едно дишане до мен, има един Кинг Конг. Той и до мен има един свирач и един нет е седнал отстрани на пет. Нищо не се дискочи и те ша... Защо? Моля съм толкова тук. Що чупиш вънта врата? Мисля, че този клип ще бъде прекъснат. Та извинете, някак на тусли. Не го познавам. Пуснах си айрон.
Това мога да кажа. Чакай, що не? Чак. Спрям се едичката. И аз искам защо не огладнявам. Защото не извършваш физическа дейност. Извършвам! Пътни! Това е наистина аз направих. Усещам. Че днес няма да се направи. Чорапи имаш ли? Имам всичко, имам. Ама под обувките ти трябва. Не знам. Не са безпокойни. Чорапи ще направим. Чакай, знаеш какво ще направим? Ножица ще направя. И ще правя назад. Защо ти е ножица? Като на мен една овца, като отрежа и ми дава вълна без да я обрежа. И ми дава повече от една. Да. Тук се виждам. Като я отрежеш овцата. Да, като я отрежа на овцата. Ми дава две чурки. Ето виж, това мога да го режа и да ми дава от него. Да. Ето. Копче. Аз си бях направил на един сървър. Къща. От това. Къща на дърво. Но дървото става много странно, защото го направих квадратно. Спомни Защото бабка. го покрих листа. Браво. Но стана квадратно. И става вечер и аз имам ли вълна? Май бях събрал. Трябва да поспиш. Днес си извърши много Днес. Ние си свърших дома. Да. Ние си направиха една вълна. Добре, ти имаш къща. Да. Къде ти е легло? Нямам легло. Ще спа като лег, мама. Ще си направя прозорци от листа. Къде е моята секира? Чакай се. Секирата. На отчаянието. Така. Хоп. О, да. Много стилно. Де графики. И сега, като нямам това, стои тук и чакам да... Много Чакам зомби. Влезте ми! Айде бе, мърши. Айде бе, мърши. Те не могат да се спалнат тук също. Нали своих торчове? Ама само един... Не, два торча. Не, 5. Кажи още. Колко? Защото да дойде Ендър. Ето е Ендърмина да си дойде. Ти няма да го почерпиш. Няма, я го гледам в очите и той няма да дели сама. Кой си? Горко очи. Така се спа. Добре, смятам да спра клипа тук, защото не ми се чака. Или пък да продължа. Да продължа ли бе? Да. Хората искат да гледат. И какво искат да гледат хората и те като стоя? Добре, ще спра и къде стане ден ще продължа. Та искам всъщност да ви рекламирам един мой приятел. Стефан Буркаджията. Кажи здравей, Стефане. Здрасти! И ябълката Митко. Здравейте! И горила Петър. Здрасти! И аз. Тук сме се събрали цялата банда. И черешата ни. Тук снимаме клип. Ти ми обърка в рекора. На мен викат тигъра, не ябълката. Ябълката ти викат. Аз ти викам ябълката. Днес нататък. Ще ти викам ябълката. Кажи нещо за... Къде живея? Не, за Стефан Буркаджията. Кой ме удра? Копеленце, ти ма чакаш. Той те дебни. Ти ма демнишката. О, намерих си кокъл. Надърви ми са кокъл. Надърви са кокъла. Истина ли бе? Да бе. Горила му. Да говоря всички. Смятам да направя видео с всеки един да говоря с мен от тях, но... Няма нищо. Сега ще продължим. Няма да... За Стефан. Помка е. Стефане, потанцувай свили ни малко. Стефане, свили. Свили малко. Какво да Не бе, свили. Шегувах се. Да, Не, базика се. така, може да ме намерите в моя фейсбук. Не трябва да знаеш как се казва. Повярвайте, не ви трябва. Аз като знаех и ме прилуша. Ли да пека нещо с една пръчка. Не, няма да мога.
Ей да те, ей, С пръчки не се пече. Какво? Имаш толкова много кол. Не искам да слагам един въглен. С въглена се пикат 8 неща, аз тук за едно нещо ще пика. Защо му разкрити само личността? Защо бе? Той е бомбонев. Какво стана бе? Защо не се печеш? Тук се опитам. Че съм гладен. Не сме направени настройки на акаунта, затова може и да не ме намерите. Не, бомбонев се казва. Не го слушайте. Бомбончи. Бомбонев. С един Ментов. На моя приятел се пишка в момента. Копеле. Би го брал. Трябва ми още един паяк. Чикан? Трябва ми още един паяк, за да се направя въдица. И... Знаеш как се прави захранка за тук в играта? Захранка ли? Да, дет наистина работи. Не знам. Като взимаш семената и тази... Нали като чупиш трева и някой ти дава семена. И като ги фърлиш във водата и рибите идват повече. Как се прави захранка? Риби. Може да го използват. Да. И да. Напишете в коментарите дали действа. Да, защото на телефон не съм убеден. И го лайкнете. Не го лайквайте, Моля ви, не го лайквайте. Не Стефане, стига си пикал на главата ми. Стига си чуркал, момче. Какво си пил днеска? Мадя. I am sexy and I know it. И сега съм взривя един. И сега един клипър. Мамичката ми сега си ще стане. Broadcast one. Никой не може да влезе. Някой може влезне, ако се свали с моя интернет. Две чорки. Ако имаш мой да играем двамата като приятели и приятелите си имат приятели. Кога? Добре, че колко време ще стоиш вечер? Кога? Колко време ще стои вечер? До когато слънцето се покаже, може би. О, да! И ще се направя въдичка. Ела тук. Hello, my friend. Йо ли дал пуси? Това е Hello, my friend. Аз съм Боню. Еми, от птията да един... Къде че? Мамичката. Не. Даже му изкопай гроба. И тук ще напиша май вили без тренд паячко. Паячко. Това е най-новата версия 0.12.2 или забравих вече какво беше. Нещо такова беше. Чакай се. Сега марство. Знаеш какво ще си направим? Познай. Не знам. Въдица! Въдица. Ще я триви. Да, ще си пекнем тук един шарам. Една пастърва. Една риба балон. Балони. И той има такъв мод на Майнкрафт. Фиш. Fish that bitch. Виж, стигли му такова са. Не бе. Това не това. Не знаеш как се играе. Не знам. То потъва. Аз съм убил. Не знам. И то си потъва и си отива направо. А защо? Еми, мъчат са го направят, реално не могат. Но... Нали? Пуската си мърда отгоре. Еми, да не прави така. Закараш порта. Защото съм лайка бос. Аллах Акбар, ето. Аллах Акбар! Стефане! Овца! Стига си убил. Чувам да я слежа и тя ще живее при мене, моята овчичка. Овчичка. Тя е черната овчичка, а не кафява. Кафявата бе. Как сега черна? Защо лъжиш? Не сте лъжиш хората, не? Ела тук бе. Сега ще изчакам да яде. Знаеш колко бъгнато и порастато. Като яде трева и са ти въпортира веднага. Яш, ма. Яш. Давай пак. То. Вече имам налегло. Колко? Ти не си ми нужна курва. Мокри бе. Чух. Овца издаят. Чакайте. Добре, продължаваме. Стефане, тихо. Сега
Добре, орязах овцата, сега ще ловя. Не! Ще събера малко. Излез! Ще събера малко захранка. Какво казва ние? Захранка за мен. Захранка за мен. Може ли малко? Бахче. Няма захранка, няма захранка, няма захранка, няма захранка. Извините, просто съм навънка и един шибаняк, той ми се прави. Айде, риба, моля, кой не си, искам да ям. Гладен. Какво? Да не запали къщата. Изглежда нещо. Вече ден. Той отдавна е ден, мора стане вечер и все. Аз сега забележа. Да си забелязал по-късно. Кой да те направи? Виж! Готово. Направи така. Готово. Да не ме вижда рибата. Разписай, че ме разгонена кучка. Виждаш ли, че ми хуличета трябва да излизат постоянно? Видя ли хуличета? Аз ги видях. Трябва да излизат, че да и да ти потъне Има нещо пувката. там. Това е кокошка. Лови, не е. И да ти потъне пувката, че да уловиш нещо. Ма може да чакаш 1000 години за една риба. Аз съм чакал, направих си една дупка в едно дърво и отдолу има езеро и аз хвърлих и ловях цяла вечер. Цяла вечер на Майнкрафт, цяла вечер. Не в играта цяла вечер. В истинския живот цяла вечер да... Ето, виждаш ли всякакви михулчета с пувката? Айде. Хванах. Браво. Ето балун, виж, тя не е ли отровна? Май да. Тя не е ли отровна? Така съм чувал, да. Сега ще я опика и ще видя. Има един, гладен съм. Няма какво да я, така че. Или ще умра, или ще живея. Тя не може да се опиче. Не, тя май се яде така. Сега ще изям. Пъфърфиш. Пъфърфиш. Не е хотрил. Добре. Така, продължаваме тази първи писна ми направо ужас. Ето го роботи. Мина ми и това. Вече съм по-добре, но трябва да се намеря храна спешно, защото на един... Аспирина ти мина. Не съм си барала аспирина сега. Защо лъжиш хората? Аптечката за спешни случаи. Ето къде. Ми малко игра. Сега чакаме. Идвам пак някаква балон. Макар че там е първата риба балон, която съм фащал изобщо някога. Дори на компютър. Там е първата риба балон. Чакаме. И чак тая явно не мога с готви съм. Май ще душна и букета още малко, така като ти гледам сърцата. Ще го гушна колана. Гушнах букета. Той беше цилча. Идва риба. Идва, давай. Книга. Какво? Това не е нормално. Enchanted Book. Браво. Чакай бе, изчезни. Изчезни монета. Какво? Enchanted Book. За кой? Някоя вещица е хвърлила във водата. Кой ще ми хвърля енчантата? И тя как ще калвена на въдица? Не знам. Не е нормално. Играчи. Как става това? Какво да я правя тая? Enchanted Book Smite 3. Какво да те правя, Не, запази си в чест. Нямам чест. Направи си чест. Няма. Ще гушна букета, то чест ще му прави. Да са тия поезии. Стефане, стига си свилил. Стефане, представя вече. С тая поезия тук. Стефан ще заспи още малко. Ми виж го бе. Лег да върху.
Отново чакаме риба за трети път. Този път да имаме късмет. Дано, ама надали. Идва риба. Ес, риба. Хванах риба клоун. Хванах риба клоун, виж. Клоун? Клоун, да, не ги ли знаеш? Аре, Да. Клоун фиш. Видя ли? за позиция. Сега ще си я изпържа и ще си я хапна. Аквариум и си я запази. Как да си направя аквариум? Нормален да си направя аквариум. Изпечи си пясъка, направи стъкло. И е така да дростой ще лечи живее рибе. Рибок, смисъл. Смешен. Той ще направи Моля аквариум, топика. аз маха с- Не мога топика, сега ще идем тук. Ама и тя може да отрази. Не отрази. Успокой се бе, Стефания. Успокой се бе, момче. Ето, видя ли, нахраним без да стане. Кучето е толкова дребно, нищо не може да прави хора. Да спиш си. Еми, защото трябва ми храна спешно, защото ако ми падне храната, умирам. Ама аз мисля, че мога да ги пика. Значи само нормалната мога да си пика само с комрията. Докато тия не мога. Откъде знаете с комрия? Еми, ти. Мисля, че с комрия, с комрия ми мяса. Абе някаква риба. Нормалната пише просто фиш. Комрия с доматен сос. С доматен сос. В нас има. Знаеш колко е яка? В Майнкрафт. Сме тук и чакаме риба. Ма това виж колко хубаво място е. Стефания, стажира, ме убиеш. Няма, спокойно. Рибки, рибки, рибки. Рибки. Хайде, рибки. Вземи си примамка. Няма да си взема. Идва риба. О, нормална риба. Ето сега ще кажа така. Ралфиш, сурова риба. Да. Сурова риба и тая може да се пече, видя ли? Тя си прилича на сурова риба по пикселите. Ми тя като се опече пак. Ма виж, тая може да се опече и сега ще покажа. Ралфиш? Се опика. Да. И ще се получи кукт, виж. Кукет. Ще бържи на риба. Бъкет фиш ще се получи. Давай се. Пичи се. Още. Не. Сега да. Всъщност сега ще спра клипа, приятели. Само изяждам рибката, защото вече не по-добре. О, да, върнах се към живот. I will life long. You are alive. Добре, смятам да спра. Лайквайте, сабскрайбвайте, пишете коментари, какво искате правите. Моля ви. Моля да, че съм бедно момче. Това беше всичко от мен и чао.